Сега да съберем малко дърво. Нищо не се вижда. Я спри. Ай, така гледай от тук. Здравейте, днес ще играем Майнкрафт на моя таблет. Lenovo. Ползвам го като рекламация. Овца залегло. Ела тук. Че тръгнат нападали. Ела тук. Къде си? Избягай. Овца, къде си? Ела, овца. Не се страхувай. Пръч. Ела тук. Овца, не дей. Убия. Да. Отиваме сега да вземем храна. Прасе, стой. Изчакай. Изчакай, не дей да бягаш. Не трябва, няма да те заболи. Вече 1 минута. Само ще умреш. Прасе, не дей. Предлагам ти да търсиш село, много лесно. Добре. Сега отиваме да търсим село. Или да си направим къща. Селото. Освен това, ако не го намериш, по всяко време може да си направиш къща. Да, може да скопаем. Вече 1 минута и 30 секунди. Добре. Опа. Така. Вижда ли се нещо? Да, вижда се всичко. По-добре от преди. Къде ли може би? Някъде към... почти винаги са при пясъците. Да, и аз така ги намирам. Или може да приплуваш океана? Така. Не ми се плува, не ми се занимава. Така, малко едно цвете може да си откъснем. Все пак. Не ни даде. Тикви. Но няма сега се бавим с тикви. От обикновено до селата има тикви, те отглеждат хората. Да. Селените по-скоро. Да, са хора селени. Няма село. Добре, ще си направим къща. Защото много време вече търсим селото. Айде бе. Казвам да свършим с клипа, защото е безинтересен. Хайде да свършим с клипа. Добре. И приключвам, нали? Да. Това беше клипът.